Господин Желев, зачекнахте една тема, която ми е много интересна и която следа от известно време, но вие черпите източници директно от турските информационни агенции, сайтове и телевизии. Но това, което се случва в България, е много интересно. Политиката на турския Дианет, която за нашите зрители повтарям, това е дирекция по ислямските въпроси на Република Турция. А никакви вероисповедания. Да. Главният мюфтия е председател на този Дианет. Той е министър. И министър фактически. Това е втория по големина бюджет. Абсолютно на институцията верно. След военния. Да. На който се отделят милиарди за пропаганда, развитие и така нататък, но турският Дианет прави и кадрите в религиозната институционалност. Мюфти, имами, имам хатипи и така нататък. Но има нещо друго, което ми направи много силно впечатление при вас, че те вече навлизат на нива 4, 5 и 6 клас с задължително религиозно обучение в така наречените светски училища, да, които са общински и държавни и в които това нещо беше категорично забранено. Много откъде аз фанах тая тема така, наистина пропуснахме, а те са уникални проекти, които турските медии не им дават гласност. Всичко тоест, така леко подмолнишко, тихичко върви. Подмолно. Сключват си протоколи, договори, финансиране и само ако се обади някой опозиционен... Частните училища на Гюлен той ги направи частни медресета. Точно така. Там вече си е строго като имам хатипи. Конфискува ги, да. Това са немалко училища. На територията на Турция сигурно са били 120 нагоре. Да, и не само нагоре. В Турция. Да, да, знаете много добре. Следващия момент, който е и който е много сериозен, все пак светското образование даде на Турция този облик, който има тя в момента. Ако ние върнеме, защото, между другото, започва все повече и това родители, фанатици, да не пускат момичета на училище. До определена възраст и само в да ходят. И в часове по плуване, по гимнастика, по спорт, да. И вкарваме вече за братките и прочее в училищата. Какво става? Какво става? Сега ще ви кажа какво става. Откъде фанах нишката за този проект, който да го чуят всички, абревиатурата му е ЧЕДЕС. Със С накрая като Стоян. ЧЕДЕС. Ще ви кажа точно шифровката. Но най-интересното, откъде фанах случая? На 22 януари, сега понеделник, подчинените на султана медии, всички, подхванаха една бясна кампания срещу един човек, който е допринесъл много за Турция, като бивш министър на културата от времето на Йозал още, края на периода. Да. Казва се Намък Кемал Зайбек. Много известна фигура. Който се интересува да штракне в Google и интернета, кой е Намък Кемал Зайбек. Някога любимец на турския народ и лице на държавата, моля ви се, за какво е този огън срещу него? Защото изготвил документ, искане до прокуратурата да се забрани партията на справедливостта и развитието на Ердоган. Представете си, да се забрани. И всички казват, той иска да ни върне 40 години назад, когато забраняваха партията на Ербакан. Че това беше конституционно закрепено, но като се смени... За нарушаване на светските принципи на режима на републиката. Да, така. Партията, която изпрати Турция в космоса,
Какво нечувано нахалство. Поделите на Ердоган. Ама това е денонощно, господин Паков. От сутрин до полунощ, наистина. Както се казва, жълтата кружка на светското битие. Да, лампата. лампата, да. Светна им лампата, тази партия. Тя има още да свети много пъти. В момент, когато светът с възторг следи турския космически успех, бившият министър на Отечествената партия, на Йозал, Намък Кемал Зейбек, изненада всички с казаното за вестник Джумхурият. Това е вестника на Народно-републиканската партия. Той бил подготвил, пишат глашатаите на Султанския дворец, той бил подготвил всички необходими документи с искане за забрана на АКП. В тях, в документите, основен аргумент, правен, конституционен, било обещанието на Ердоган при учредяването на партията, че новата партия залага, ще се ръководи, посочва като референция исляма. Референция. Основен принцип, казал Ердоган. На това почива при създаването, учредяването неговата партия. Това според Намък Кемал Зайбек било достатъчно доказателство и правно основание тази партия да бъде забранена. Тоест тя е зачената още при появата си в грях срещу Конституцията. Новата и плюс, казва Намък Кемал Зайбек в документите, подготвени за забрана, новата, наложена сега от режима, така наречена програма или проект в образованието ЧЕДЕС за морално, духовно възпитание в религиозните ценности на исляма. Като за изпълнение на тази програма са привлечени като съветници, консултанти, имами, ваизи, научни експерти по въпросите на религията, преподаватели от курсовете за деца за изучаване на Корана. Нали знаете, там летни имате и у нас ги въведоха. Да, абсолютно. И там вкарват деца 4 години нагоре да зубрят арабския Коран по 8 часа на ден. Това е такова изтезание. Тия деца ги просто ги деформират да зубрят на Исус Корана. Ясно е, тези два основни акцента, между другото, са много важни. Тоест, дългата перспектива с трансформацията на светското обучение в някакъв тип религиозно, защото реално погледнато с тези часове, морални и така нататък. И особено събота и неделните дни. Именно. Това ще се възпитават един вид религиозни фанатици от една страна. Но второто, което е много важно, този човек си е разрешил в условията на абсолютна диктатура, защото само Мария Габриел не знае, че в Турция макар и бивш министър, има диктатура. Да направи едно такова искане в контролираната съдебна власт, защото вие знаете какво направи с Върховния съд, вие знаете какво направи... Предварително да кажем, че опита му е обречен на неуспех, абсолютно. Но той разлая кучетата. За света това е много важно, да се види, че все пак в Турция все още има, макар че вие знаете, че армията беше стожер на този светски характер. Смазаха там, там я превзеха. Да. Ние знаеме бунта на капитаните. Между другото, малка такава историческа препратка е, че младотурците отново разлагат трупа на Султанската империя с капитани, на болния човек, отново с капитаните, които са, между другото, възпитавани във Франция, в Англия и така нататък. Дори в духа на кемализма в техните собствени училища. Абсолютно. Но стожера на този светски характер е вече
тотално превзет. Остана образованието и културата. Остана образованието и културата. На този фон ние обаче, като че ли, си затваряме очите за диверсията, която се извършва и в България. Защото това, което се случва в Турция, неминуемо се случва и у нас. И ние виждаме, например, Дилян Пеевски да отива при главния мюфтия и да започват да говорят именно за Коран курсове и кухни за бедни. Виждаме ги, нали, защото сега това другия... е най-новото. Да. Следващия момент, който ще бъде много съществен, отива при патриарха и му стиска ръката, нали, което ти да видиш, българското православие не се нуждае от такава помощ. Но онова, което е много важно и това, което ще следим и ще наблюдаваме, а до четвъртък ще има време, аз ще го включа в предаването Разбулване, с кого в края на краищата в България тази политика ще бъде следвана? Кой ще бъде политическия субект? Вие ми подадохте топката. Сега се сетих. Правил съм предаване миналата година за една турска неправителствена организация, което, начално което стои някаква професорка, филоложка, която представи общобалкански проект за турския модел да бъде наложен в образованието на Балканите. Това, което ви казвам, е абсолютно истина. В момента не мога да се сетя за нейните имена, но аз съм ги казвал, показвал и съм говорил за този проект. Ще го изровите, ще го изровим, за непременно, да можем да го извадим и да го покажем. Непременно. Правил съм предаване точно за тази професорка, която казва, че България единствена е останала бяло петно на картата на Балканите, където те не са започнали действие за налагане на турския модел на образование. Аз ще си разреша да разкажа малко в тая посока същността на българската конструкция на религиозно структуриране, кой е уникален, и той почва още от мирновременните правила. Още руснаците са го създали, този модел, но той е създаден по благодарение на първенците, които са изграждали тогава княжеството. С оглед на това се създават едни мирновременни правила за положението на религиозните общности в България и тогава се конституира така наречената структура на мюфтийството, но като българска институция в защита на мюсюлманите. Тогава те са имали много привилегии, включително и кадийството, което е било много важно по различни брачни въпроси за наследство и така нататък, е било запазено, регламентирано. В последствие с законодателството и в социализма това нещо умира, но в царството българското главно мюфтийство е имало изключителна автономия. Българските мюфтии са били на заплата, българските учреждения на мюфтийството са били протежирани и царя, когато е отделял земи за православната църква, е дарувал и мюфтийството, и то е било изграждано като българска национална институция за защита на мюсюлманските интереси на българските граждани. Колкото и такова да звучи, светско мюфтийство. В общи линии да. И вие знаете много добре, че тогава, в времената, когато Ататюрк започва почва конфликт именно между тези вече българско-патриотично настроени религиозни дейци и младотурците, които в разни там физкултурни дружества и прочее, започват да атакуват. Между другото, аз съм чел документи и прошения на такива младотурци, с които се изисква от цар Борис да накаже и да отнеме част от привилегиите на имамите и на ходжите, защото те били ретроградни и религиозно обвързани и възпитаващи българските мюсюлмани в родолюбие. Което за мен е абсолютно, защото те тогава са заразени от турския национал шовинизъм, който се заражда и е вдохновен от самия Кемал Ататюрк.
Значи, вижте колко е важно. Така, между другото, се създава и дружба родина, пак в отговор, да, да, пак на тези 30-те години. 30-те, да, години, пак в отговор на тези неща. И сега, между другото, цялата тази, защото ние имаме една 70-годишна история, даже и повече, като вземе и след освобожденска България, близо 130 години имаме история на българското мюфтийство, което наистина за турците и за Дианет е едно бяло петно. И ние сега с помощта на родни политици, на български родни политици, като Радев, като Пеевски, като Доган, като редица други, които сега ще ги видим дали се появат на хорцето на външния министър. Много на ми е Турция, интересно, кои ще отидат. Да, започват не само да разбиват, а и същевременно да прокарват, което между другото не е ли някакъв вид национално предателство. Ти искаш да създадеш противоконституционен модел на структуриране на държавата като двукомпонентна и това да не е национално предателство. Аз не знам какво е по дефиниция. О, Боже. Вие как мислите, господин Желев? Ама как да не, ето искат да ни натресат турския модел на образование, който да бъде възприет в системата на нашето образование. Абе, Боже Господи, когато ние сме имали азбука, писменост, култура, религия и сме цивилизовали половина Европа, тия са ходили по степите на Монголия на коне, там са раждали и са си правили пастърмата под седлото на коня. А какво да говорим за българското възраждане, което е една европейско-историческа хармония? И което, за съжаление, настъпи късно след Ренесанса, понеже когато там, в Флоренция, в Париж, са правили университети, дворци, художници, скулптори, тук сме били роби. Да. Има и нещо друго, което за мен е много важно да го отбележим точно в този ред на мисли. Поради каква причина обаче, вие знаете, това, че някаква платформа, школо, частна, разбира се, е била купена от британци, от британска фирма, пак с подобно... Къде у нас ли? Не, да, у нас школото, където... И се дигна такъв вой до небесата, че англичаните ще бъркали в мозъците, в егенетата на нашите деца и така нататък. Да. А същевременно ние имаме заявка. И това го тръбим не само, защото няма никакъв отзвук. Те, мисирките, се занимават кой апартамент купил, кой апартамент продал, а с такъв фундаментален елемент на българската национална сигурност, като българското образование... Най-важният глагол. За мен това е най-важният. Това е бъдещето на нацията. Ние го изтърваме с идеята, че, видите ли, Движението за права и свободи под вещото финансово ръководство на Дилян Пеевски, сега ще прокарва турските държавни интереси. Цялата програма е в обем от 228 страници с конкретни проекти, отговорници, срокове. Аз само не мога 228 страници, първо не съм го прочел, само увода и общите теми на проектите. А вие си спомняте, една туркиня се беше издигнала до началник на кабинета на един от министрите на образованието и беше започнала, не я изхвърлиха поради липса на... На Албант. Мукадес на Албант, майче беше. На Албант. Тя беше, да. Да не говорим за срам. За министърка имаше една, която бивша съпруга на един голям наш поет и така нататък. Искаше, Захариева се казва. Тя в културата. Да закрива читалищата. Да. Помните, имаше така, скат тогава, знаете каква реакция беше. Именно, но за мен е много важно, защо не сме чувствителни към тези сериозни моменти, защото... За английското такова, дигнахме шумник. Това е частна компания, купувана от частна компания. В край на кащата, тука... унази британската компания била най-известната за такъв учебен софтуер. Дет се казва, дигнали сме се едно ниво нагоре, а нас искат надолците да ни учат как да формираме образователните си структури и ние не роптаем за това. С едно изречение да завършим, че ни дават зор. От командния пункт ще има санкции. Така е.
Ние като възпитани телевизионери... Злоумистарчета, дай да приключи. Трябва да приключи. Се подчиним, да. Да благодарим, нали? И че темата ще бъде още в нашето поле зрение и след като мине посещението на Фидан. Абсолютно. И след като мине конференцията на ДПС. И аз имам и друго, като, така, като ангажимент да заложим. Ще седим и за други частни проекти, защото има една фирма, която се занимава с образователен ценз. Аз съм я разнищил, но сега пак ще припомна именно и въз основа на вашите разкрития. Чудесно. За да можем да ги комбинираме, уважаеми зрители. Но това е. И подкаста вече го лимитират и ние трябва да се разделим до следващи срещи.